Първа спирка – покривите на град Баленя. Намира се на 60 км от Барселона. Тук живеят само 5000 души, но това не им пречи да поставят 5 фотоволтаични централи върху обществените си сгради. Така изглеждат от високо стадионът, училището и детската градина. Енергийната общност в Баленя има и един електрически автомобил, който може да се използва от всеки в общността. В града са разположени и 6 станции, на които може да бъде заредена. Колата се наема от приложение на телефона. Така е ясно не само кой я ползва, а и кога ще я върне. Как в малкото градче постигат това, питаме учителката Долорес. Според нея всичко започва именно от училището. Нашата работа като учители е да въведем децата в този свят на промяната, за да са наясно какво се опитваме всъщност да направим. Като учители им обясняваме защо имаме слънчеви панели на покрива и какво правят те, а децата питат какво е това на покрива. 20% от произведената от соларните панели енергия остава за училището. Други 10% отиват за бедни семейства. Останалите се разпределят между членовете на общността. Така, ако си част от нея, плащаш по 15 цента за киловатт-час. За сравнение, същата енергия към електроразпределителното дружество в Испания струва 27 цента. Разликата е почти двойна. Всичко това ни кара да гледаме не толкова към икономическите ползи, спестявания, които, разбира се, съществуват, а по-скоро правим всичко това за промяната, за социалното въздействие. Училището печели като ползва и споделя тази енергия. Енергийната общност в Баленя е създадена преди 3 години. Започват по проект с безплатно финансиране. В общността участват 250 семейства. Всяко от тях плаща по 50 евро еднократно, за да се включи в кооператива. Производители, собственици и ползватели са самите граждани. И Баленя не е единственият испански град, който гледа към слънчевата енергия.